Здравейте, вие сте с Today Tech EU, а днес представяме накратко един от актуалните SSD външни дискове на ADATA. Моделът е SE770G. Ето, това е дискът. Доста компактен, както виждате, побира се в една ръка. Отгоре е с лъскаво черно покритие. А отдолу имаме релефна зона, най-вероятно и за добро охлаждане. Има един USB-C порт и до него LED индикатор за активност. Този компактен SSD включва до 1 терабайт капацитет на паметта, като се предлага и в 512 гигабайта и използва интерфейс USB Type-C Gen 2 3.2. Това, което обаче го отличава от стандартните предложения, е наличието на RGB светлинни ефекти, които сега ще демонстрираме. Включваме диска към лаптоп и той веднага светва. Ето. Виждате доста интересни елементи, които светят в горната част. Има лек пулсиращ ефект с смяна на цветовете, но не могат да се регулират самите цветове. Модела предлага доста бърз трансфер на данни, като на теория той може да достигне до 1000 мегабайта в секунда, което, разбира се, е теоретично постижимо все пак. Но при нашите тестове успяхме да прехвърлим около 1,7 гигабайта снимки и видео за броени секунди при трансфер до 250 мегабайта в секунда, което е при свързване към Windows 11 с SSD и USB 3.1 Gen 1 порт. Моделът е съвместим и с конзоли Sony PlayStation 4 Pro и по-нови, както и Xbox One X и по-нови, но освен това можете да го свържете, разбира се, към компютър или към Android с USB Type-C. В комплект с него идва USB Type-C към Type-C кабел или Type-C към Type-A, който е към компютърен порт. И колко струва, в търговската мрежа можете да намерите варианта с 512 гигабайта за около 180 лева, а 1 терабайт около 290 лева. Това е за сега.